Не става. Що? Ще се опитам с някакво друго приложение. Buy Power. Къде си го изтеглите? Не бай пала. Как е? Директ. Ще го теглиш? Buy Power Direct. My Power Direct. Като бай. Да, изтегли My Power Direct. Не бай. My Power. Ето има един клик, дето пише така. Да, знам. Първия ми. Човек, преди 3 седмици са ми памети, имам 43 показвания. What? И 5 харесвания. Аз направя. И нямам не харесвания, нямам не. Човек, видях едно почти също. Как се казва? Някакво. Но виж, пак му излиза такова. Добре, бе, ти клик, като искаш. Малко тегля. Рекординг всекъде. Последно. Сега ще ви гледам. И как то? Вот как защо 2 пъти си? Не дей. What the fuck? Трябва хем да ми бъгна нещо. Едно ми пише, че е готов, пък другия ми пише, че вече е готов да изтеглям. Аз гледам велата. Скрикам всичките. Имам снимка с дедоти. Пак един видеоклип, бе, тук що качих 2, пишем, че имаме един. Пак ми излиза. Че е малко. Бъгва ли? Чакайте ще. Да, бъгна. Нищо, то на тебе. Показах ти този клип. Момчето, дете ми показа това нещо. Той също снима с него и пак не му бъгва. То на теб ти бъгва, ама на тях не им бъгва. Цели. Ми да. Ти как гледа моите клипове, бъгва ли ще личи? Само ти като си гледаш твоето клип. Да. Трябва от някой друг телефон да го гледаш и да може да... Сега ще играя, сега ще направя друг отбор. Сега ще направя с такос. С това, Snap Bubbles. На теб знаеш, що ти бъгва? Що? Защото не си правил много клипа. Виж сега на Бене в момента снимам. Виж колко. Не, ако ще стане, не знам. Ти говориш в момента, нали? Не говоря. Виж сега. Гледай колко взора. А новата ли? Се знаеш? Не, бе. Една друга. Къде ви е утерата? Ого, оттатък. Ама аз фащам много интернет. Това приложение не трябва да е с интернет. Детето е там, тя няма много интернет. Не е такова. Не е тук оттатък, ама майка ми дава оттатък. Не е на то столо. И здравейте хора, днес ще играем една игра, която е подобна на Агарио. Казва се Net Balls. Не знам защо на повече ме хареса от Агарио. Така, аз намерих най-готиния скин, като станах на 22 ниво. Ето го, той е на Зиготи бос. Мисля да намаля звука, защото не е готи звука. Чува се как само вземаш такива и е гадно. И тук също общо взето се ядат балоните, т.е. топките. Ето така се ядат. Давай. Балония може да ме изяде, не е честно. Вижте, като вземате това синьото, може да таковате.
да ставате по-голям. Но черното ще ви разруши и ще ви направи на маски. Ще ви направи на много малки топченца. Не като тези, като портокала или който това да е го взел. Между другото, тиква. Между другото, портокала, който се появи, портокала, който се появи сега. Между другото, аз съм първа. Ай, сектир! Ще се опитам да лапне този, който е 180 нещо. Това ще стане, но... Да пробваме да лете. Да се дърви портокала и... Това е портокала. Аха, го. Мисля, че това е. Ще го взявам, за всеки случай. Не, ето го, този е. Дето ма изяди къде бях малък. Ай, сега тук е бишка. Бяхме по-голям от мене. Ето този е по-голям от мене. Защото е по-голям от мене, не мога да взявам. Значи трябва да си изява... И сега ще ме свърши, Маша. Значи трябва да изява и това. Това е. Тука е! Да изява! Снимаш ли? Ще го вкара в пагона, ще го... Защо ми взе плачката?